Защото, както новото небе и новата земя, което ще направя, ще пребъдат пред мен, заявява Господ. Така ще пребъде потомството ви и името ви. И от новолуние до новолуние ще идва всяка плът Да се покланя пред мен, казва Господ. Григорианският календар, който ползваме днес, основан е на слънцето и луната не зачита. Но тя е тази, която показва божествените месеци, чието начала са благословените новолуния. След това ангелът ми показа река с вода на живота, бистра като кристал, която извираше от престола на Бога и на агнето, и по средата на улицата му. И от двете страни на реката имаше дърво на живота, което раждаше плод 12 пъти, като даваше плод всеки месец. И листата на дървото бяха за изцеление на народите.